Да, може да пробвай. This winter. Какво правиш, Миля? Аз ще правя стилата. Не те гледаме ли? Не ме гледай. Нормалните хора пустиха и печела така. Ти кога се качи там? Добро утро! Та, Моника. Много е зле. Снимаме. Знаеш какво? Направи по кафе след. Значи в момента не знам колко часа. Колко часа? Часа е около 8:30. Да, 9:30. 9:30. Добре, 9:30. Аз съм станала в 5:15, искам това да ви кажа. Тоци рисува се крилни бори. Я нещо готино направи. Опри си шапката. Имам офис. Елате ми следи телефона. Значи много професионален екип. И няма как да нямаме офис. Нашия офис от най-хубавите. Ето го. Следва дума на офиса. Тук е моя кабинет. Това отзад е моят кабинет. Не, този кабинет е отзад, на Милена кабинет е от другата страна. Другата страна. Имаме сноуборд в офиса, защото не може да няма сноуборд. Трябва да го сложим сноуборда. Еми, аре, взимай го това. Ма към нея гледай и си опреща. Не, обръщай така, защото няма да танцуваш така после. Дръж буйче. Платното. Може да кимни, нещо такова направи. Знаеш какъв готин кадър, искам да го включа. Много яко седи. Ай, момиче, гър! Тъй. Вижда се бяха си, защото се виждаш ти, Лил Уейн, зайчето и сноуборда. И ти супер яко. Зайче, бе. Зарче, бе! А значи имаме и ето тази част от офиса, която се маха. Ето там. Това е разговяем офис. Модерен. Защото е един от наемателите на нашия офис, моята майка, не е много внимателна. Айде от 40 секунди искам да направиш нещо яко. Образи качулката. Как се рова с такава установка? Какво си намери си? Тоци! Айде после да танцуваш. И ти. Ти ли ще снимаш мейки? Ако беше отгоре да си. Вкусно ли? Много. Окей. Тапанари. Простаци. Включват ме. Какво стана? Искам при мама. Помощ. А той какво ще прави до каса? Ще гледа. Ало, отвори се, елате гледното си. И той... Какво ти искаш? Какво? Не си го пак. Айде пак. Айде пак. Ма насочи го. Ма чакай. Ето. Махни. Никакъв шанс. Айде без шапки. Няма да влезе в мейкинга, така че започваме. Сърпрайз, съспенс. Това се плазва.